Здравейте, приятели! Мечтаете за екзотична почивка, пясък като брашно, палми, кокосови орехи и десетки нюанси на синьото, докъдето стигат очите. Местата, разбира се, са много, но две от тях някак са се запечатали в съзнанието ми. Малдиви и Сейшели. Следващото ми видео е посветено на тези две парченца от рая. Останете с мен, за да разберете повече за тях. Коя къде се намира, какво предлага като изживявания и в крайна сметка, коя от двете да изберем за мечтаната почивка. И така, как се стига? Достъпът и до двете дестинации е значително улеснен в последните години и вече не се налагат трансфери с дълги чакания по летищата. Без значение коя островна държава ще изберете, първо трябва да стигнете до столиците им. Съответно, остров Мале на Малдивите и остров Махе на Сейшелите. Най-лесно до там се стига през Истанбул или Дубай. Бюджетни варианти за достигане до Малдивите има и от Шри-Ланка, което при достатъчно свободно време е опция за удължаване на почивката с разглеждане на тази буддийска държава. Веднъж стигайки до столиците на Малдиви или Сейшели, започва втората част от приключението. Достигане до избрания от вас остров. На Малдивите островите са стотици, като основно се стига до тях с ферибот, бърза лодка или малък самолет, като разбира се последния вариант е и доста по-скъп. При Сейшелите нещата са по-лесни, защото основните острови са три. Махе със столицата Виктория, втория по големина Преслин и мъничкия и кокетен остров Ладик. И трите са лесно достъпни от международното летище. А кога се ходи? И двете островни държави се намират в близост до екватора. С други думи, студено няма да ви бъде никога, но мокро е възможно. Дори да отидете обаче през дъждовния сезон, валежите обикновено траят няколко часа, следвани от слънце. Ако търсите по-бюджетен вариант за посещение, то може да обмислите посещение и през тези части на годината. Относно Малдивите, най-доброто време за посещение е периода между ноември и април, като през месеците март и април цените започват да слизат надолу, а времето все още е сухо и слънчево. Колкото до Сейшелите, най-доброто време е между май и ноември. Ако сте почитатели на гмуркането, месеците април, май и ноември-декември могат да предложат отлична видимост под водата, както и добри условия за плаж. Какво предлагат Малдивите и какво Сейшелите като изживяване? Макар относително близо една до друга, двете островни държави са колкото еднакви, толкова и различни една от друга. Какви са приликите? И двете предлагат невероятни плажове с вим бял пясък като брашно. Искаш да лежиш и да се слееш с него. А цветът на водата е тюркоазен. Кристално чиста и топла. Палмите и кокосовите орехи ви съпътстват навсякъде, което прави почивката ви още по-екзотична. Храната е разнообразна, но предимно морска. Освен това има и много тропически плодове, като папая, манго, старфрут. Можете да плувате с шнорхел и да се гмуркате, като и двете места имат какво да предложат като подводен свят. Изгреви и залези, невероятни и спиращи дъха с огнено небе, докато човек наблюдава бавно изчезващо слънце в безкрая на хоризонта. Нощи, изпълнени с звезди. На островите няма много светлина вечерно време, което благоприятства за наблюдение на небето, отрупано с звезди и падащи такива. В комбинация с прохладния вятър и звукът на океана, идилията е пълна. А какви са разликите? Сейшелите са християнска държава, докато Малдивите мюсюлманска, което само по себе си носи не малко разлики. В зависимост от острова трябва да имате предвид, че е твърде възможно да има джамия и не е невъзможно да се събудите от призива за първа молитва за деня преди изгрев слънце. На Малдивите има специално определени плажове за туристи, така наречените бикини бич, докато на Сейшелите можете да се печете където и както искате, без нудизъм, разбира се. На Малдивите извън плажовете жените не могат да ходят по бански и трябва да сложат панталонки или някакъв шал. Местните държат на това нещо и правят любезни забележки, ако сте забравили да се покриете. Алкохолът на Сейшелите е евтин, лесно достъпен и също толкова добър. Островите са известни особено с местния си кокосов рум, който е доста добър. На Малдивите консумацията на алкохол е по-скоро изключение и се предлага основно в големите резорти
или на специални парти яхти в морето, които обаче са доста скъпи като посещение и консумация. Макар подводният свят на Сейшелите да е наличен, то той бледнее пред това, което може да видите на Малдивите. Рифови акули, костенурки, всевъзможни видове риби и скатове са буквално навсякъде, често видими дори от брега. Ако сте достатъчно авантюристично настроени, може да пробвате нощно гмуркане, което предлага един съвсем различен подводен свят от този през деня. Сега ще ви разкажа малко и за условията за настаняване. Относно настаняването на Малдивите, то изборът на място е разнообразен. Има буквално за всеки го по нещо. От курорти, специализирани в гмуркането, до по-големи all-inclusive предложения или малки бутикови хотели. Можете да намерите всичко, включително плажни бунгала или елегантни съвременни вили, като емблематичните къщички над водата, осигурявайки директен достъп до океана и непрекъсната гледка към него. Колкото до Сейшелите. Хотелите там варират от затворен тип курорти до големи семейни хотели, както и малки къщи за гости и вили. Общото между всичко тях е, че всички са направени така, че природата максимално да се слива с обстановката. Лично аз бих ви препоръчал остров Ладик. Най-малкият от трите основни острова, но може би и най-красивия. Със своите чудовати скални формирования, Ладик е един от най-снимените острови на света. И има защо. Островът е много малък и симпатичен и на него няма превозни средства, освен колела и теглени такива от животни. А колко време да прекараме? Като цяло, колкото повече, толкова по-добре. И все пак 6-7 нощувки биха били напълно достатъчни, за да може човек да се откъсне напълно от външния свят и да се потопи в магията и ритъма на островния начин на живота. Също така да има достатъчно време за плаж, гмуркане, изгреви и залези, както и за допълнителни екскурзии и активности по островите, за които ще разкажа по-напред във видеото. Активности и допълнителни турове. И на Малдивите, и на Сейшелите са широко разпространени дневните турове. Освен гмурканията се предлагат и други опции. И на двете може да практикувате океански риболов или посещение на съседен остров в комбинация с барбекю. Сейшелите са известни със своите гигантски сухоземни костенурки. Освен в специални паркове, ако сте късметли, може да ги срещнете и свободно разхождащи се по островите, като гледката е внушителна. Опциите на Малдивите за дневни турове обаче са относително повече. Особено популярно е посещението на пясъчни дюни или необитаем остров. Да, точно така. Карат ви до някой остров и ви остават за половин или цял ден. Само вие, морето и заобикалящата ви природа. И все пак, Малдиви или Сейшели? Кое да изберем? Надявам се след видеото ми да сте намерили отговор на този въпрос за себе си. Разбира се, ако имате възможност, отидете и на двете места. Но което и от двете да изберете, то гарантирам ви, че няма да сбъркате. Уникалната природа прави тези островни държави мечтана дестинация и заслужено са наричани парченца от рая.